Здравейте, фенчета, аз съм главен админ и днес ще покажа как да се плете гривна от ластичета. Този комплект купих от всичко по 1 лев. Комплектът струва някъде около 50 стотинки или 40. Навсякъде е различно. Комплектът е включен таково, което да се разтегва така. И това е кукичка, която накрая се закача така на финално. Така се закача на финално, да не се разпада гривничката. Така се закача то. И така. Сега да започваме да плетем. Вземаме някакъв цвят. Например, айде жълто да е. Вземаме го, слагаме го така. После вземаме го, завъртваме. Пак го правиме. Трябва да е нещо като смица. Вземаме, айде да е зелено. И пак вземаме някакъв цвят, червено. Какво правим? Вземаме това, което е с така, задърпване. Вземаме отзад, жълтото взимаме го. Вземаме го, слагаме от така, отпред. Вземаме пак жълтото от другата страна. Слагаме го отгоре. Сега, който е така, нали остава два. Вземаме пак жълто. Не да е жълто, друг цвят, айде. Такъв. Какво правим? Тук има, нали, червен. Слагаме го така, отзад. Задържаме. И нали остана отзад зеленото. Вземаме зеленото и го слагаме отгоре. Пак го правим от средата. Взимаме. Слагаме го отзад. Задържаме. Вземаме зеленото, което е отзад. Отстана. Сега аз ще ви го покажа от близък кадър. Да вземем жълто пак, айде. Слагаме го. Вземаме това от средата. Слагаме го отзад. Задържа. Вземаме червеното. Слагаме го така. И от другата страна правим същото. И това се повтаря докато тези ластчета свършват и докато закачаме тази кукичка. Сега аз ще продължавам да го плетя, защото става много дълго видеото и ще ви е скучно. И заради това аз ще го довърша и когато е на финала ще ви покажа как да сложите тази кукичка. Сега започвам да го плета и после ще ви го покажа. Ето, че продължавам да го правя и се получава нещо такова, а отстрани се получава така. Не спирайте. Това ще се оправи накрая и ще покажа как ще се оправи. Като се получи така, отстрани продължавайте пак, защото това трябва да се получи. Всъщност гривната няма да е така, ще е малко различна. Ще видите как ще се получи. Сега аз продължавам пак да го направя до финала. Здравейте! Вижте колко съм напред и вече е десна от блана ми, всъщност от пръстите ми. И заради това аз го изкарах вънка. Така ще продължаваме. Това, дето се получава тук, пак ви казвам,
Няма нищо. Продължавайте така, дори да се случва. После ще покажа как да го направите и това изчезва. Направо става супер. Така, продължаваме. Аз продължавам, де. Здравейте, ето аз продължавам и как се получи. Това мисля, че е много грозно. Да, грозно е, но това не е още. Ето малко станаха и може едно да не ни е нужно или да започнат да се повтарят сетовете. Това няма нищо. Дори да се повтарят, няма нищо до завършването им. Така, ние продължаваме да плетем. Ами, малко станаха. Ето, 2, 3. Вече станаха 2 ластичета. После с куката малко ще ни е трудно, но ще направим пак. Все пак ще го направим. Сега да видим. Остана ред на кукичката майче. Ето, последното стана. Значи, бройките са били Значи, бройките са били точни. Използвам тази техника, която ви казах, от средата така долу-горе. Сега, какво правим? Взимаме тези. Нали? Бяха така. Така бяха, нали? Взимаме го това. Правим го на един. Взимаме го. И другото. И трябва да стане ей така на един пръст. Дърпаме. Като дърпаме, то става друго. Видяхте ли? Как се получи друго? Сега го пускам. Трябва да го дърпате. Това му е тактиката, смисъл. Дърпането. Дърпате и вижте как се получи. Сега ред на кукичката. Взимаме кукичката. Това малко ще ни е трудно. Взимаме кукичката и трябва да мине през отворчето, ластичетата. Ей така. Ей така трябва да е. После взимаме другото отворче. Тук има, нали, две. Ето така. Взимаме и това трябва да влезе оттам. Малко е трудно тази кукичка, но вие ще го направите. Ако не по моята тактика, можете по другата. По другите ваши така измислени. Айде, де, не влиза. Ех, тая кукичка. Сега остана само да сложим и другото ластикче. Така. Гривната е готова. Ето гривната. Кукичката е закачена. Ето. Закачена кукичката. И тази кукичка, ето, чакай да я сложим на ръка. Всъщност това е наобратно, чакай, ей така. Благодаря ви, че ме гледахте и ако има някои, които не са харесали страницата ни във Facebook, това е страницата ни за Улфблад, на която пускаме игри, награди и всичко. Долу в описанието може да намерите линк на страницата ни в Facebook, да харесате страницата, защото тази страница е супер.
Благодаря ви, че ме гледате и до скоро от мен и до нови срещи.